És csak egy. Доктор Сьюарт? Да. Господин Ренфилд, тук. А, добре, нека заповяда. А, Ренфилд, добре, че дойдохте. Здравейте. Радвам се да ти видя, момче, как си днес? Нормално, напълно нормално. Чудесно, чудесно. Да. Доктор Сьюарт, мога ли да попитам защо ме доведоха в приюта? Искаме само да проведем няколко опита. Това е всичко. Няма проблем. Както виждате, вече съм съвсем добре. Да, точно така. Гладен ли сте? Умирам от глад. Вземете си. Да, такова изобилие. Да. Так му казах на... Какво беше това? Кое? Вие току-що грабнахте нещо от масата. Не, не съм. А, взехте го, видях ви, и го сложихте в устата си. Май беше боболечка? Беше малинка. Малинка ли? Ние не сервираме малинки. Ами може да е било стъпитка. Да, падна от кехчето. А, тук изглежда, че липсва едно. Липсва ли? А, наистина. Само една стъпитка. Да. Колко странно. Доста наивно от моя страна, явно ми се е сторило. Ето, пак го направихте. Вие, так му сложихте в устата си боболечка. Аз мисля, че беше паяк. Не, не съм. Да, изядохте. Не, не съм. Да, изядохте. Не, не съм. Да, изядохте. Не съм. Изядохте. Не, не съм. Видяхте, че хванахте във въздуха един паяк и го изядохте. Паяк? Пълен абсурд. Какво? Изпуснах си вилица. Изпуснахте ли? Та вие я хвърлихте. Какво ви става, господин Ренфилд? Ще ви попитам какво правите там долу. Какво? Какво прави? Вилицата се намери. Това е съвсем непристойно. Не мисля, че аз. Извинете за закъснението. Господи човече, та вие ядете боболечки направо от земята. И на какво основание го казвате? Просто виждам, че боболечката се опитва да изпълзи от устата ви. От моите уста ли? Да, точно от вашата уста. Още мърда. Това е абсурдно. Как така мърда? Изобщо не съм абсурден. Шава нагоре и надолу. Горката твар бори се за живота си. Не разбирам за какво говорите. Ако преувеличавате все така, ще си тръгвам. Аз не преувеличавам. Подава ли те малка гадинки? Не се страхвай. Той ще се удари. Няма да ви нараня. Не ме удари. Искам само живота ти. Не, Мартин. Мартин! Здравей, малка. Мартин! Сложете му усмирител на риза и му направете клизма. Чакай. Първо му направете клизма, после му сложете усмирител на риза. Да, докторе, животни!